Добър ден, господин Здравчев. Добър ден, добре дошли в нашия дом. Здравчо Здравчев е роден на 15 септември 1952 година в София. Завършил е Техническия университет в столицата, специалност изчислителна техника. От 1977 започва работа в Института по изчислителна техника и става научен сътрудник първа степен. След промените, от 1991 до днес е председател на Федерация техническа индустрия, наука и информатика към КТ Подкрепа. Правнук е на Райна Княгиня и на Васил Дипчев. Внук е на най-големия син на Райна Поп Георгиева и генерал Иван Дипчев. И е син на неговата дъщеря Камелия. Председател е на родовия комитет Райна Княгиня. Тук в дома ви е като малък музей. Имате цяла музейна сбирка. Тук виждам, че притежавате всички автобиографии на Райна Княгиня. Да, всички издания. Когато заминава за Москва, тя започва да пише своята автобиография. Да, и тя също се написана на руски и преведена на български. И то едва на 35-та година е преведена на български. Тя е ориентирана за руския читател по това време. Чела съм, че когато пише своята автобиография, тя описва своята любов към Бенковски. Всъщност тя се пали по революцията и по въстанието от Бенковски, когато много харесва сините му очи, осанката му, той изглежда като истински революционер. Обаче след това в изданията, след като се връща в България, тази част е махната. Знаете ли, и сега се притежава в една сбирка в Народната библиотека, цялото издание. Би трябвало руското издание. Да. Аз не мога да ви отговоря на този въпрос. Това, което притежаваме ние в рода, е един документ за Райна Княгиня, написан най-вероятно от дядо ми. Такива данни няма в него. Не мога нито да отрека, нито да потвърда това нещо. Това е книжка, първата книга за Райна Княгиня. Това е първата книга от Никола Никитов. След поражението на Априлското въстание, турците идват да търсят княгинята. Излиза баща и поп Георги и те го застрелват директно. Той се надява, че ще се смилят. Да, толкова в двора. Да, Райна и майка и бягат. Тя се крие 25 дни. Точно така. Те обявяват помилване и Райна и майка и се връщат, защото си мислят, че всичко ще се размине. Да. Но след това получават всъщност заповед от Пазарджик да бъде намерена. Всъщност те през цялото време търсят княгинята. За тях това е толкова символично, жената, която е носила знамето на бунта. Море проникна се турския паша, от пана Гюрище. Само ще прочета една част от тази невероятна история за Райна Княгиня. На другия ден я натовариха на една кола и заедно с майка я откараха в Пазарджик. Като прочете изпратеното му от Панагюрище писмо, каймаканинът подигравателно я попита: «Истина ли е, че ти си българска княгиня?» Райна мълчеше. «Не си ли ти Райна Княгиня, която ушила и носила знамето?» «Не съм никаква българска княгиня. Аз съм само скромна учителка. Знамето аз уших». Заведоха в друга стая, дето се намираха много турци. Когато влезе, всички извикаха в един глас: «Българската княгиня! Българската княгиня!» И един по един се приближаваха към нея, удряха я в лицето и я заплюваха с думите: «Поздравяваме те, княгиню!» Да, за съжаление, историята е много тежка. Знаеме, че тя следствие именно тези мъчения и престоя в затвора, получава рак на костите, от който умира на 61 годишна възраст. Така че живота ѝ е тежък. Тя там вече след излизането и заминаването в Русия, тя вече накуцва. И това целият живот
остава този проблем с нея. Откъде обаче идва това княгиньо? Това е някакво народно прозвище. Четох, че когато с Бенковски, Бенковски обявява въстанието, а тя казва, аз искам да развея байряка, искам да се кача на кон и да понеса байряка, всички възторжени, въодушевени викат да живее княз Бенковски и да живее княгиня, да, Райна княгиня. Да, точно това, това е. Това е народното прозвище. Народното е... За първи е държавник, макар и само за 10 дни. Знаете ли, историята е по-дълбок. Абдул-Хамид, който е султан, е много харесал Руската империя. И затова на най-изявените християни, които вземат високи длъжности в Турската империя, той дава титлата княз. Такъв е и Стефан Богорили. Княз Стефан Богорили дава титлата княз, която се води руска, но тя практически е българска, това е кънъс. И да, оттам вече тая титла се разпространява. Влашкия княз също се нарича управител на Влашко, нали, в Молдова също, които са васални на Турската империя. И нормално е той, който ръководи държавата, да стане княз Бенковски. Да не забравяме и Алеко Богорили, все пак той е княз. Също. Море отговори, Райна под Георгиева, от пана Юрище. Ще те ме колете, ще те ме весете, аз пуших байрата. Между другото, тук във вашата музейна малка, в семейна музейна сбирка, виждам една книга българските паметници в Истанбул. Но какво се оказва, че вашия родственик, княз Богориди... Да, той е дарил местото и къщата си. Ето тази къща, тази дървена негова къща, която преустроена е била първата черква. След на мястото, което, на която след това е изградена, това изградена желязната, желязната да. И ето това е снимката на тази дървена къща, която той е дарил. След побоя от турците, Райна княгиня е освободена, господин Здравчев, от американския консул Скайлер. Скайлер и от руския консул Царетелев. Царетелев, да. Те й предлагат да замине за САЩ или за Русия. Точно тя така избира Русия. Избира отива Русия там да учи акушерство. И всъщност да, тя е първата професионална българска, българска акушерка. Акушерка. Да, след като се връща, тя първоначално става директор в Търновската гимназия. Но след това... Тя много бърза да се върне в България. Да, да, много бърза. Това е, това е истина, въпреки че не трябва да... Трябва да отбележим, че благодарение на нея 40 сираци българчета са изпратени в, и са приети в Русия и за обучение. Това е... Тя развива една родолюбива дейност, също бидейки в Русия за кратко време. Връщайки се в България и вече... Всъщност, сключвайки брак с прадядо ми Васил Дипчев, който е подвойвода в Брацигово и учител бил в Брацигово. Все пак трябва да знаем, че Брацигово е мястото, където най-дълго са съпротивляни на турските войски. 14 дни са издържали обсадата. Той успява да избяга след падането на Брацигово, предаването всъщност на Брацигово на редовната армия и след това се връща в Панагюрище, където той става кмет на, на Панагюрище, сключва брак с Райна княгиня. Всъщност да разкажем, че връщайки се от Русия, тя не намира тази България, за която е мечтала. Там вече гледат на нея по друг начин. Това е верно. Не я приемат добре, защото е била изнасилвана от турците, оплювана. Да ви кажа, основният проблем дори... Смятат я за лека жена. Самия факт, че е развявала байрак, че се е занимавала с революция. Не бих казал точно така. Аз бих поставил нещата под друг ъгъл. Там се гледа лошо на голяма част от хората, взели участие в въстанието. Говориме за всички. Като последствие, изгарянето на Панагюрище, останалите хора, изгарянето на Панагюрище, унищожаването... Смятат, че те са виновни за това, което се случва.
А това, което говорим, е, защото в крайна сметка това е било повсеместни такива действия и изнасилвания в, от тези войски, да не говорим какво се е случило в Копривщица, там има написани ужасни работи в тая връзка. Дали? Това е част от историята и ние не можем да отделим път точно само Райна Княгиня. Нали? Друга е, според мен, е причината, но това е неприемането, защото за разлика от мъжете, тя е единствената жена, която участва в революцията. Това е неприсъщо за жените. Невероятна саможертва, която тя прави. Разбира се, разбира се. Това е геройство. Все пак да не хвърлиш в огъня. Да не забравяме, че тя е високо образована, завършила Старозагорската девическа гимназия, изпратена там от панагюрци на тяхна издръжка, за да завърши за учителка. Това е, може би, причината тя да не се върне в панагюрище, но след кореспонденция с бъдещия си съпруг, нашия прадядо Васил Дипчев, те сключват брак, живеят в панагюрище, живеят известно време и в Пловдив, където той е адвокат и всъщност се ражда дядо ми, докато всички останали техни синове са родени в панагюрище. Но избирайки Васил Дипчев за депутат в две велики едно народно, обикновено народно събрание, се преместват в София. За съжаление, там съдбата е трагична. Те, като на повечето поборници, те отпускат парцел в оная част на София, която близо до сегашната улица Опълченска, която е наречена именно за това Опълченска, защото са раздавани земи на опълченци и поборници. И там построяват къща, но всъщност усилията да се построи тая къща са вече на Райна Княгиня, защото съпруга е починал 1898 година, след един жесток побой в тогава затвора Черната джамия, сега Четквата Свети Седмочисленици. Три месеца след това той почива. И това е битката между русофилите и останали консерваторите в... Васил Дипчев, прадядови, всъщност изявен русофил. Изявен русофил е. Това е характерно и за Райна Княгиня. Много е интересно, че във времето се получава едно противоречие в рода, тъй като трима от синовете на техните синове се бият на Добруджанския фронт с руските войски. Един от първите влезли в тутрака на Асен Дипчев, най-малкият син на Райна Княгиня, за което е награден с орден за храброст, както и останалите са наградени. Тогава е интересно, че чувствата на Райна Княгиня какви са били, можем само да предположим, че нейните чувства са били подобни на чувствата на великия поет Иван Вазов, който от изявен русофил, нали, пишейки най-хубавите стихотворения за Русия, тогава написва няколко стихотворения, които вече застава на българска позиция срещу Русия. Аз си мисля, че чувствата на Райна Княгиня също са били пробългарски. Това не мога да се съмнявам. Съпруга и Васил Дипчев умира и се налага тя да се грижи за синовете си, да издържа семейството. Цялата тежест пада върху нея. Да, тя работи като акушерка. Тя работи като акушерка и работи като акушерка. Веднъж я викат посланниците, по-богатите семейства, защото на тях им трябва дипломира акушерка. От друга страна, тя съвсем безвъзмездно помага на бедните селски жени от Орландовци и от този квартал, който е натам. То тогава Орландовци е село отделно от София. И следствие на това, във времето, те правят подписка и сменят името на Орландовци, село Орландовци, с Райна Княгиня. Село Райна Княгиня. И аз разполагам с автентични документи от това време. Да, доколкото съм чела, има такова решение на тогавашните общинари, но цар Борис не бил съгласен. Обаче вие имате документи, че всъщност наистина Орландовци за известно време се е наричало Райна Княгиня. Разбира се. Този случай е много добре описан в книгата Райна Княгиня «Живот и дейност» на нейния брат Захари Футеков, който по време на априлското въстание бил бебе.
Разликата е много голяма, но все пак той е отгледан през цялото време от Райна Княгиня, заедно с майка, и има невероятни близост между тях. И той написва една книга малко след 9 септември, издадена, в която описва и самия случай, как Орландовци, след като приема името Райна Княгиня, отново е върнато Орландовци. И аз бих казал, че дали това е цар Борис или някои царедворци, които така са опитали да се подмажат на монарха. Това историята мълчи, но тук аз разполагам с един изключително интересен документ от това време. Това е едно удостоверение за от Народно основно училище. И забележете, то се казва Княгиня Мария Луиза и се намира в сел Райна Княгиня. Сами разбирате, че това от гледна точка на царедворците е недопустимо. Да, недопустимо е било да има друга княгиня, освен сестрите тогава. Разбира се, разполагам и с още един документ, в който се вижда също. Това е едно свидетелство. Така че този факт е на лице. Даже в момента към нас са се обърнали хора, които искат да върнат името на квартал Орландовци. Да. Да се казва отново, да се казва отново Райна Княгиня. Ще видим как нещата се развият. Орландовци е кръстен на един италиански каменоделец, който е работил там някъде в района. Точно така. И това нещо го описва много хубаво Захари Футеков в неговата книга. Затова, намирайки скоро този документ, тези документи с името на... Да, коя година съм? Тези документи са от 34-та година, 38-та година, значи все пак продължително време е носило името Райна Княгиня. Аз ви казвам, че тогава това е времето, в което практически Райна Княгиня почва да се говори в България вече активно. Това е времето от 34-та година, малко по-рано, от 30-та година нататъка, за да се стигне до издаването на нейната автобиографията из 5-та година и написване на книги за нея. Още Фердинанд, всъщност, тя кани да стане придворна дама на царица Елеонора, на неговата втора съпруга. Но тя отказва, защото предпочита да помага на бедните жени да раждат. Разбира се. Отказва да се засели в двореца. Разбира се, за нея тоя начин на живота неприемлив. Тя, въпреки че е високо образована за времето си жена, тя е близка до народа. Тя е отраснала с неговите болки, с неговите радости, въпреки че тя не е получила нещо след освобождението. Една ниска поборническа пенсия, поради което всичките синове, благодарение на генерал Кирил Ботев, отиват във военно училище и завършват военно училище. Сега, смята се, че Райна Княгиня първа дава идеята за създаването на за построяването на майчин дом. Обаче, всъщност, майчин дом не говорят за Райна Княгиня, а там говорят за приноса на княгиня Мария Луиза, която дава финансовите средства за изграждането. Да, каква е истината? То няма противоречие тук. Каквото и да говорим, тя била все пак известна в царския двор. Имала е контакти. Нейната идея за майчин дом идва от практически от Русия, от прибиваването и в Русия и от създаването там на такива заведения. Тук ние не спориме, тук по-скоро трябва да търсиме приноса и на двете. Нека да обърнем внимание, че майчин дом е построен няма и 200 метра от къщата на Райна Княгиня. Явно това место е било наблюдавано от нея и избрано, така че всеки може да измери това разстояние, да види тази близост. Може би е добре една голяма болница да носи нейното име в София. Би трябвало, ние имаме идея да се договорим там с майчин дом, да сложим и една плоча. Все пак, естествено, би трябвало да се сложи плоча на Мария Луиза, защото тези неща трябва да бъдат ръка за ръка. Да, двете княгини. Разбира се. А не така, както имало противоречие тук, което описахме. Защо? Къщата, в която живее последните години от живота си Райна Княгиня, беше дълго време занемарена. Сега се правят усилия от Столична община, след като и беше върнат статута на паметник, да
се превърне в музей. Защо вие наследниците не я поддържате? Защо тя остана общинска собственост? Ами, за съжаление, къщата на Райна Княгиня е отчуждена. И срещу нея те предоставят два апартамента в съседния блок. Това са наследниците на третия син на Райна Княгиня Владимир, които построяват, между другото, и последните два етажа. Те са построени по-късно. Райна Княгиня всъщност построява приземния и първи етаж. Толкова и стигат силите. Но крайна сметка трябва да разбереме, че в тази подутена къща трудно можеха да живеят след това наследниците на Райна Княгиня. Те трябваше да освободят апартаментите, в които живееха. Това е един проблем. Столична община предприе такива стъпки. Мислим, че много е хубаво този музей да бъде разширен и с живялите в този квартал поборници. Защото Райна Княгиня е била като странджата за поборниците. Тя често е готвила храна и им е предоставила. Те са имали много ниски пенсии. Има една прекрасна снимка на Райна Княгиня с поборници в София. Като наследник на Райна Княгиня, разкажете нещо за вас самия. Вие сте синдикалист. Да. Има ли нещо от така бунтовническия дух на прабаба ви? Да, общо взето, аз завършвайки 91-а година научната си кариера, аз работех в Научно-технологичен институт за изчислителна техника. От тогава съм синдикалист, председател съм на Федерация техническа индустрия, наука и информатика към подкрепа. Значи аз съм участник във всичките тези събития, свързани с приватизацията, с прехода. Нашата област, особено електрониката, която се срина жестоко, ние взехме така активно участие, развалихме една от най-големите сделки, една много срамна сделка с микропроцесорни системи Правец. Това беше по времето на Иван Костов, правителството на Иван Костов, когато се извършваше голямата част от приватизацията. Да. Всъщност то беше продадено за 150 дойче марки, а след развалянето на сделката беше вкарано в ликвидация. Това е едно огромно предприятие и беше оценено от синдика за 25 милиона дойче марки. Значи, може да си представите каква е разликата в стойностите. Така че имаме и други неща. Аз се гордея с това, какво стана с института, в който съм работил, защото това е една от най-добрите приватизации и аз бих дал модел за приватизация, тя ще да служи в България. За съжаление, тя остана единствена. Това е приватизация, при която на практика собствеността отива при тези, които работят. Да, отидаха при моите колеги. Ние бехме най-големи институт на Балканите, 2500 души. Следствие приватизацията беше създадена, тя работническо-менеджерска приватизация, обаче много строги правила. Никой не може да има повече от 10% от акциите и свързани лица също, което и до ден днешен е така. Коя година се случи тази образцова приватизация? Това се случи пак по времето на правителството на Иван Костов. Това е изключението на приватизацията. Добре, защо се случи така? Вие като синдикален лидер, вероятно, имате вашия принос. Едната сделка да се развали, другата сделка да стане по образцов начин, но да бъде една бяла лястовичка. Защо бяха допуснати всички други предприятия да бъдат съсипани, разграбани, продадени за един лев? По-слаби ли бяха вашите колеги синдикалисти? Цялата приватизация, бих казал, по-неподготвени. По-неподготвени. Ние всички бяхме неподготвени. Просто ние се обединихме в нашия институт, направихме един мозъчен тръс, в който да 40-50 души, в който да решиме как нещата да станат в института и благодарение на това го направих. На повечето места това трудно можеше да се извърши. И да ви кажа, приватизацията имаш един страшен дефект. Защото ако погледнете, там се оценяваха само активите на предприятията, материалните активи.
Докато едно предприятие без работниците и служителите е нищо. Там какви професионални умения имат, какви качеството, които притежават, изобщо не беше отчетено. И всъщност това доведе до невероятен срив в България, защото първо бяха унищожени научно-технически технологични институти, които бяха множество в България. И това беше основата на развитието на промишлеността. Вие говорите за род, родове, но всъщност този глобален свят няма ли да се размият родовете, родовата памет? Знаете ли, това е много хубав въпрос. Изключително хубав въпрос. Аз ще ви кажа защо. Защо съществуват народите? Народ, род. Нали? Връзката е ясна. Те съществуват, защото раждат отделна култура. Това остава на света. Отделно знание. Ако ние го направим всичките, ги подведеме под общ знаменател, ние ще направим роботи. Да, но такава е идеята на глобалистите днес. На глобалистите. Да се направят има роботи. Хора, които не мислят така. Тоест, ние трябва да разбереме, че ако света се е развил до тук, то е благодарение на това, че е бил различен. Когато ние го направим еднакъв света, това ще е застой. Това, което, например, отличава ето българската култура, която е уникална в Европа. Аз съм играл и народни хора, 900 народни хора, няма такова чудо в целия свят. 30 000 са песните на братя Миладинови. За какво говорим? Такава култура е уникална. Много така сериозен въпрос е езика, който е един от най-развитите езици българския. Също развива страшно много. Наличието на много глаголни времена означава понятия, които за другите са недостъпни. И за това Паисий е уникален. Той казва, знай своя род и език. Езика. Защото да. Езика е страшен белег. Това е ценното. А когато ние станем бройлери, ще станем по-добро отглеждани кокошки. Като те купуваме яйцата им. За съжаление, разговора приключва, макар че вие сте много интересен събеседник. Надявам се, че ще можем да го продължим. По традиция накрая винаги моля моя събеседник последен да зададе въпрос. Вие, господин Здравчев, кого искате да попитате и какво? Аз искам да попитам младите хора, имат ли интерес към българската култура. И ако те нямат, всички те, които нямат, нека да се обърнат с нея, да почнат да изучават нашите песни и нашите танци, защото там е нашето бъдеще.